Добър ден! Включваме извънредно Народното събрание. Там започват разговорите между БСП и Има такъв народ за съставяне на правителство в рамките на третия проучвателен мандат. Да видим дали са започнали разговорите. Уважаеми колеги, благодаря ви, че се отзовахте на поканата ни. Получихме третия мандат. Даваме си сметка каква отговорност тежи върху нас. Бихме искали днес, като първи разговор, да изясним няколко въпроса. Предстоят ни поредица от разговори, но нека днес да започнем с принципните неща да изясним. Първо декларираме абсолютно категорично, че имаме сериозни намерения да опитаме да направим правителство, защото знаем какво ни чака в следващите месеци. Държавата и народа. Нямаме никакво намерение да губим време с напразни преговори и имитация на преговори. Просто трябва да си кажем днес, да, ще правим или не, няма да правим и да се знае, че отиваме на избори. Затова ви моля за следното. Първо, да кажете вашата позиция. Бихте ли искали сериозно и твърдо да опитаме да направим правителство? Второ, ние предлагаме това правителство на първите ни разговори да стъпи върху програмата, която Демократична България, ПП и ние съставихме за първия мандат. Информирам ви, че в първите разговори с Продължаваме промяната сме заявили, че оставяме програмата отворена за Има такъв народ. Смятаме, че така е колегиално и така е логично. След като вие не сте участвали в съставянето и е абсолютно нормално да дадете мнение и да направите своите предложения по нея. Ние ви изпратихме предварително и това е втория въпрос, който бихме искали да обсъдим. Ако имате воля да седнем да разговаряме за правителство, притиснати от кризите и сега, и тези, които ни предстоят, загрижени сме за хората, за доходи, за бедност, за законите, които трябва да приемем, да сложим днес началото на тези разговори с цел опит да съставим правителство. Приемате ли програмата за основа на такива разговори? И ако имате конкретни предложения по нея, ние сме готови да ни ги предадете, да ги получим, да ги обсъдим с другите колеги и да се надяваме, че ще намерим сечението в политиките и в законодателната рамка, която сме разписали поне за следващите 6 месеца. Моля днес да не разговаряме за структура и персонален състав на Министерски съвет. Докато не сложим базата, а тя е управленска програма и законодателство, не бих искали да обсъждаме структура и състав персонален на Министерския съвет. Благодаря ви. Благодаря, госпожо Нинова. Първо, благодаря за поканата, защото когато някоя партия стане мандатоносител, би трябвало да постъпа като вас, да кани други политически сили на разговори. Благодаря ви, че не тръгнете да ни обикаляте депутатите един по един, един звъник и да им обяснявате колко са важни, свободни и неангажирани с политическа партия. Сега, като изключим тези леки шиги, които са почерпени от реалността, ние, още когато стане ясно, че ще има така наречената парламентарна рулетка, заявихме, че ще бъдем конструктивни и че според нас е най-добре да се прави правителство от същите четири партии, които бяхме в коалиция. Тоест, ние тук не сме се променили мнението и да смятаме, че трябва да се върви на избор. Смятаме, че трябва да има диалог, повтарям, диалог, а не измудване. Що се отнася до програмата, която трите партии си изработихте, тя до голяма степен покрива коалиционното споразумение. Няма някакви, има някои, разбира се, как да кажа, по-дискусионни моменти, но в огромната си част покрива коалиционното споразумение, което имахме. Ние сме я получихме от вас и да не сготови предложения, защото тъй като не участвахме в първият кръг разговори тогава, когато мандата беше в ПП, ние, разбира се, имаме неща, които искаме да бъдат включени, други да бъдат, как да кажа, обсъдени, но ще работим върху нея. Съвсем логично, защото тя стъпва на коалиционно споразумение. Така че и тук нямаме никакви различия. Всички неща. Благодаря.
Благодаря още веднъж за поканата. И мисля, че днес ще покажем дали имаме мъдрост, разум, лидерство, така както вие заявихте преди две седмици в Народното събрание. И ще покажем дали имаме зрение да управляваме, защото това наистина е много важно в момента. Твърдо заявяваме, че да, ние сме готови на разговори, на конструктивни разговори. Нашето последователно мнение и категорично мнение, че избори в момента не са необходими, че изборите няма да доведат до по-добри резултати, напротив, изборите ще задълбочат кризата. И наистина изходът от едни такива избори може би ще е още едни следващи избори. Затова, ако сме отговорни политици, трябва да направим всичко възможно, което зависи от нас, загърбайки егото си, за да направим така необходимото, за да се стигне до кабинет. Запознати сме с програмата, ще я коментираме с вас малко по-късно. Имаме наистина съвпадане по почти всички точки. Естествено имаме и наши допълнения, които са нашата идентичност. И може би, тъй като журналистите са тук и знам, че темата антикорупционната е много важна, да, ние ще направим всичко възможно, за да работим за наистина една реформа на съдебната система, наистина за реформа на антикорупционното законодателство, реформа за по-добро здравеопазване, по-добро образование и по-добра социална политика. Мисля, че това е целта на всички нас. Добре, благодаря и благодаря на журналистите. След това ще се видим. Видяхте първата част от така по-официалната част от началото на разговорите между БСП и Има такъв народ. Тошко Йорданов каза, че ще бъдат конструктивни в разговорите в тази среща и смятат, че трябва да има диалог и те също биха искали да се направи правителство, но имат предложения, които трябва да бъдат включени в програмата и да бъдат обсъдени сега в по-същинската част на разговорите. А Ива Митева също потвърди последователната им политика за, че евентуални избори само биха задълбочили кризата в България и заяви, тя заяви, че ще направят необходимото, за да има кабинет. Това е за сега. Ще направим отново включване на излизане, когато срещата между двете партии приключи, за да чуете повече за това какво са се разбрали и кои предложения са приети. Довиждане за сега.